Здравейте и добре дошли на отворената среща на Възраждане. Може би за първи път я правим в Дупница. До сега винаги сме правили отворените срещи в Кюстендил. Тази кампания обаче е малко по-различна. Тази кампания Възраждане ясно заявяваме, стига експерименти, време е за Възраждане. Няма да изпадам в многословие, защото нашия гост все пак е с доста ограничено време и веднага ще предоставя думата на доктор Костадин Костадинов. Да, да представим вече пък това хората, които са по-добре. Все пак да ги знаят, пък и хората, които гледат, не знаят кой кой е. Да. Това... Добре. Значи... Един след друг. Да. В листата на Възраждане аз съм Димчо Димчев, вече за втори пореден парламент, избраник от Мир 10. Втора в листата е Мира Миркова, която по здравословни причини, за съжаление, не присъства днес. Трети в листата е Цветомира Маринова от дясно на Стъдин. Четвърти в листата е Виктор Мантарков, когато до книжаната отлага. Пета в листата е Ангелина Станоева. Шести е Мартин Маринков от Кюстендил. Така, седми е Юлиан Атанасов от Невестино. И би трябвало, предполагам, че закъснява. И осми в листата е Христо Стоичков от Камата, надяваме се да му дадем това, този прякор след изборната кампания. Да. Предоставям думата на доктор Костадин Костадинов. Така, първо искам да благодаря за поканата, да питам дали се чуваме обаче, защото доколкото разбрах имаме проблем в озвучението и с микрофона, като си говори се чува някакво пращение. Чуваме ли се отзад? Чува се. Сигурен ли сте? По-младите, да. Сега аз мога да говоря по-високо, но все пак да не излежа се едно си карам, нали? Че знаете после какви са основните опорки на американските преси в България. Ще обясняват как съм събрал хора, за да им крещизне, викам. Димчо каза, че този път сме избрали да направим отворена среща в Дупница, която не сме правили. Всъщност правили сме отворена среща в Дупница, то няколко пъти, но по време на избори до сега никога не сме правили. Така се случи, просто че обикновено правихме непосредствено преди изборите, пък като идваха изборите, правихме в Кюстендил. Сега решихме този път да не правим в Кюстендил, да направим в Дупница. И на мене ми се иска, както обикновено правим на отворените срещи, не толкова да говорим ние за себе си, колкото вие да говорите и да ни питате, защото като сте тук, вече виждате нашата програма. Тя е във вестника, който е пред вас. Там е описано всичко, което ние можем да направим. Но по време на кампании всички, почти всички, се опитват да говорят едно и също или се опитват да обещават всичко, което може да си представите. Съответно не е малък и процента на тези, които откровенно плагиатстват и крадат от нашата програма, и то не за първи път. И няма е да спират. Големия въпрос обаче е не кой какво каза по време на кампания, а кой какво е направил преди кампания. И тук е момента, в който искам да ви кажа, преди да започна да говоря по същество, че изключително много се гордея с това, което направихме в този последния парламент. Не, че и в предишните парламенти не сме го правили. Но в четвърти пореден парламент Възраждане е най-активната, най-работещата и най-добре структурираната група в парламент. В четвърти пореден парламент ние сме най-говорещите в парламента, най-говорещите в комисиите, с най-много внесени законопроекти и с почти най-голям брой приети законопроекти. Имайте предвид, че ние не сме управляващи. Имайте предвид, че ние дори не сме и втора политическа сила, ние сме трета политическа сила в момента. И въпреки, в парламента имам предвид, иначе според социологическите данни виждате, че вече сме втори и се приближаваме до първи. Реално погледнато Възраждане направи чудеса в този парламент. Пък и не само в този, и в предишните, но това, с което най-много се гордеем, е, че успяхме в последния работен ден от работа на парламента да запазим българските тецове. Защото бяха предвидени за заколение. И не само тецовете, но и мините покрай тях. За стойността на нашата енергийна въглишна индустрия, която е много грубо оценявана на 30 милиарда лева. 30 милиарда лева. Това са активи. Това са
не само единствено въглишните мини, не само тецовете, но и всичко свързано с тях, на нас ни предлагат компенсации от 500 милиона, което е една 60-та част. Разбирате ли за какво говорим? Една 60... Не, вие казвате смешници, това е нещо много повече. Това са престъпници. Но айде престъпниците, които ни карат от Европейския съюз да си заколим собствените, както се казва, енергийни източници, едно на ръка. Ами нашите, които са съгласни с това? Да не говорим, че пропагандата, която се развионя още на следващия ден, след като спряхме приемането на този план, започна да говори как сме щели да загубим половин милион. Ма ние ще загубим 30 милиарда. И аз го казах още на следващия ден и сега го повтарям на още по-висок глас. Ако ние се откажем да приложим плана за възстановяване устойчивост в тази му част, ми ние тези половин милион ще ги, половин милиард, ние ще ги спечелим само до средата на следващата година. Това прилича на един болен човек, който е легнал на легло и вместо да му дадеш лекарство, ти му казваш, ще ти дам лекарство, ама за да се оправиш, трябва да ти отрежа крака и ръката. Кой би приел нещо подобно? Само единствено държава, която е или окупирана, или загубила война, аз поне не се сещам да има нещо подобно. Официално. Не, че на практика не е така. В интерес на истината, това, което ние направихме, е нещо, което никой не е предполагал, че ще успеем да направим, защото нашите така наречени евроатлантици са свикнали винаги всичко да става по техния начин. Само, че ние показахме, че няма да стане този път. Както и много други пъти. Но имайте предвид, че тази битка, която ние спечелихме, не означава, че сме спечелили войната, защото минават изборите. И ако ГЕРБ, ППДБ и ДПС на Пеевски имат повече от 120 депутати, те вече са се разбрали да направят правителство. Това го казвам за медиите, които в момента снимат. Има договорка Пеевски, Борисов и Кировци, Асеновци и всякакви още там други Атанасовци и прочее, да направят правителство. Направят ли правителство, първото нещо, което ще направят, е да ликвидират тецовете. Това го правят поради простата причина, че американците са заповядали в момента България като една почти вече заклана държава. Има точно две неща още, които я държат над повърхността. Едното е българският лев, защото имаме собствена финансова независимост и собствена валута и сами си печатаме парите. Другото е собствената ни енергетика. Ние не зависим в момента или поне през по-голямата част от времето независим от вносна енергия, защото за съжаление вече докарахме до там, че всяка зима от 3 години насам редовно внасяме. В най-студените дни внасяме ток. България, която на времето беше износител номер 1 на Балканите, износител номер 3 в Европа. Номер 3 бяхме в Европа, в момента е вносител. Но все пак, дето се вика, връзваме още баланса, а пък лятно време изнасяме. Знаете ли какво ще се случи, ако извадим тецовете от сметката обаче? Ако премахнем и мариците, ако махнем и въглишните мини, те в момента осигуряват между 30 и 40 в зависимост от... Така. Те осигуряват между 30 и 40% от енергийния баланс, в зависимост от времето, в зависимост от сезона и така нататък. Човек опрези с телефона му. След което, ако ние ги махнем, това означава, че автоматично има една дупка от една трета от енергията ни, която трябва да бъде запълнена отвън. Само, че навън енергията е много по-скъпа. Много по-скъпа. И ако тя влезе в България на цена, примерно да кажем, дори с 50% по-висока, това означава, че цената на тока в България ще скочи с 25%. На следващия ден, след като затворим тецовете. Ама това е с 25% на следващия ден. Когато видят, че ние няма къде да ходим, защото ние няма къде да ходим, ние имаме два варианта. Или внасяме ток на цената, на която ни го продадат, или просто не внасяме, имаме или режим на тока, или стоим на студено. Това е което искат да направят. И който гласува за ГЕРБ, за ДПС на Пеевски и за ППДБ, на практика подкрепя режима на тока, подкрепя унищожаването на държава. Всеки един, който гласува за тези, е национален предател, изменник и враг на държавата. Също така, който гласува за техните патерици, те имат две приготвени патерици, това са величие и меч. Абсолютни патерици, създадени от американското посолство, за да им помагат, за да разсейват гласове, да създават мръсен шум в системата и същевременно, когато се наложи, ако ние достигнат 5, 10, 15 гласа, нали сещате какво ще стане веднага? Куста, аз ти с микрофон, някой експеримент ли се прави? Добре, ама не дай да се мъчи, защото очевидно няма стая. Реално погледнато, те са подготвени като патерици, ако в един момент се наложи да имат нужда от няколко депутата допълнително. И в това не дайте да се съмнявате, защото видяхте какво случи така нареченото величие, като влезе в парламент. Веднага се
разпадна, а това беше обяснението всъщност за влизането в... Сега, работи ли това, да го ползвам ли? Да, това беше истинско работи. Сериозно? Работи. Ние не го чувам. А сега работи? Не. И сега не работи. И продължава да не работи. Ама истинско. Ама сега ще работи ли? Сега, аз мисля, че нямаме нужда от нужда. Нямаме нужда. Нали? Сега, аз мога да говоря много за патерицата и за враговете, обаче дайте да говорим за нещо много по-сериозно, защото ситуацията наистина е много сериозна за нашата страна. Миналата седмица имаше консултативен съвет по национална сигурност към президента. Това нали го разбрахте? Да. А разбрахте ли защо Възраждане беше единствената политическа сила, която не одобри становището на консултативния съвет? Да. Ми, дано сте разбрали, защото по медиите, аз гледах медиите и не разбрах. Така. Истината е, че на това заседание, първото нещо, което беше казано, че няма заплаха за националната сигурност на България. Няма проблем. Те там се стрелят. Най-големият проблем, който пред нас изниква в момента, и то е проблем, който е свързан не с пряко директно нападение или с ракетен обстрел върху нашата държава, е, че до буквално седмици може да имаме грандиозен емигрантски натиск върху граница. В Турция има 3 милиона нелегални емигранти, които Ердоган в момента държи, защото той по този начин изнудва Европейския съюз. Ако към тях се прибавят дори само още 1 милион, примерно да кажем, а те ще бъдат много повече, защото там войната, за съжаление, ескалира. Знаете ли какво ще се случи? Този емигрантски поток ще стане емигрантски потоп. Нашата граница ще бъде пометена. И сега, другото нещо, което искам да ви кажа, защото ние нямаме достатъчен брой полицаи по границата, защото границите ни няма достатъчно оборудване, няма достатъчен брой коли, защото нашите така наречени оградни съоръжения, една част от тях са пробити, друга част не са довършени, трета част, където ги има пък, нямат камери, може да си ги прескочи съвсем спокойно, което аз съм го виждал с очите си и съм пускал сигнали, не сигнали. Питал съм министри, те казват да, работим по въпроса, вече години наред работят по въпроса, истината е, че по този начин всъщност подпомагат каналджийството. Знаете ли, какво ще се случи обаче, след като не дай си Боже България бъде приета в Шенген? Сега като идвах насам, защо казвам не дай си Боже? Сега като идвах насам, слушах по радиото еврокомисарката, която говореше по темата, Йохансон, която казва, че според нея България и Румъния трябва да бъдат присъединени към Шенген. Обаче Шенген се разпада в момента и това не е най-големия проблем. Да се разпада, ние така не, че не сме вътре. Големия проблем е в друго. Сега в момента нелегалните емигранти, като влязат в България, те минават транзит. Те минават транзит по две причини. Първо, защото нямат намерение да остават в България. И второ, защото тя не е държава, която може да им гарантира някакъв стандарт, издръжка и така нататък. И второ, това е държава, която не е шенгенска. Те бързат да отидат в първата шенгенска държава и там се регистрират, защото такива са правилата на Шенген. Според Дъблинското споразумение. Първата държава, в която влезеш, се регистрираш. В момента, в който България влезе в Шенген, не дай си Боже, ние ставаме първата държава по пъти, което означава минават граница, скачат примерно през оградата и отиват я в Боляро, я в Малко Търново, я в Елхово, регистрират се, получават си удостоверението, след което вече започват да заминават в Западна Европа. Обаче, какво се случва в тази ситуация? И защо в момента най-вероятно ще ни пуснат в Шенген? Защото те разбраха, нашите драги приятели от Западна Европа, че няма смисъл да държат България извън Шенген. Напротив, трябва да ни пуснат, да ни превърнат в най-големия концентрационен лагер. Сега ще ви кажа как стане това. И искам това да го обясните на всички и да им го набиете в главите, защото ако не го разберат хората, с безумието си и с апатичността си, ще убият нашата страна, ще убият всеки един от нас. Когато след като един такъв човек се е регистрирал в България като нелегален, т.е. като емигрант, като беженец, отиде в Германия. Сега в момента той има право да ходи навсякъде, обаче има едно условие, не трябва да нарушава закона. Само че, примерно да кажем, немските полицаи го хванат, че преминава на червено. И казват, я ватко е Мемюн. А, ти си минал през България. Мина обаче на червено. Това е много тежко законно нарушение в Германия. Айде обратно в България. Когато един такъв бежанец с такъв статут или нелегален имигрант бъде хванат с някаква простъпка или нарушение на закона в някоя от държавите в Шенген, той моментално бива екстрадиран в коя държава? Първата държава, точно така. И сега слушайте внимателно и го запомнете и го разказвайте. От тук на след не първата държава трябва да го пази тук.
Той не може да отива нататък. От тук нататък трябва да го, точно така, да го издържаме. Трябва да го храним, да го поим, трябва да му осигурим подслон. Стандарт има за това, между другото. И най-важното нещо, което е, в един момент е, ние сме длъжни да му дадем най-малкото, което е, статут на постоянно пребиваване. Тоест той става почти гражданин, няма едно единствено право, не може да гласува. И безплатно медицина. Между другото, в момента това нещо на Германия струва 25 милиарда евро. Проверили сме го, сумата е проверена. Това са 50 милиарда лева на година. Държавният бюджет на България е 70 милиарда. Разбирате ли за какво говорим? Сега други цифри да ви кажа. Грубо, нашата държавна граница, която е, както ви казах, като врата в полето, се преминава в най-тежките дни по 1000 души на ден. Това са 30 000 на месец, това са 360 000 на година. Представете си, след 2-3 години ще има 1 милион нелегални емигранти в България. Има хора в България, които са политици, те са от ГЕРБ, от ППДБ, от ДПС на Пеевски, които казват, че това е идеален начин да решим демографската си катастрофа. Ще ги заселим по границата. Което знаете ли какво означава? В един хубав ден след не 100 години, не 10 години, след 3 години ще се събудим в една държава, в която ние българите ще сме малцинство. Собственият ни дом. Иначе казано, влизането на България в Шенген е смърт за българската държава. Затова ние 1000 пъти сме казвали. Трябва да се предоговори членство на България в Европейския съюз. Между другото, днеска, пак днес, има, и то най-вероятно точно заради това, което в момента коментираме, има едно заявление на Унгария. Унгарската държава заяви, че иска да се оттегли от правилата за предоставяне на убежище, които в момента са валидни за всички държави в Европейския съюз. Унгария е третата държава по пътя на нелегалните емигранти. Първата е България, втората е Сърбия или Румъния, зависимо от къде ще минат. Третата е Унгария. Третата държава в момента иска да излезе от правилата за предоставяне на убежище, защото аз ви казах, какви са правилата за предоставяне на убежище. И тук няма не искам. Знаете ли, между другото, ние можем да откажем. Не съм много прав. Трябва да се коригирам. Ние можем да откажем да приемаме нелегални емигранти, които примерно са минали през България, че са в Германия, оттам искат да ни ги върнат. Обаче трябва да плащаме. Знаете ли каква е цената за отказ? Някой знае ли? Колко? Точно така, 20 000 евро, не знам кой го казва. 20 000 евро на калпак трябва да платим, ако откажем да го приемем тук в България. Вие разбирате ли за какво говорим въобще? Това нещо, да сте го чули по телевизиите, не, няма да ви го кажа това нещо. Казвам ви го аз, за да може да го разпространявате и да го говорите на хората, защото в противен случай, ей Богу, Бог да пази България. Да не кажа Бог да прости България. Собствената ни глупост, собствената ни леност, собствената ни апатия ще ни вкара в гроба. Тук не говоря на вас в случая, защото вие сте хора, щом сте тук активни, въпросът не е във вас. Въпросът е в останалите, които или ни им пука, или ги е страх. Или най-важното, смятат, че от тях нищо не зависи. Все неща, които са много сериозни грешки. Единствената политическа сила, която може да гарантира бъдещето на България, като мирна и като свободна държава, е Възраждане. Няма друга такава. Всичко друго е напряко чет в американското посолство, едно към едно ви го казвам. Не случайно, затова ще кажа още нещо, което правим на 21 октомври. Правим голяма акция в София, в Пловдив, във Варна, Бургас, в Русе, Стара Загора, Велико Търново, Плевен, няма от други градове. Правим шествие под надслов «Дайте шанс на мира». Защото трябва ясно и категорично да покажем, че ако ние не дадем властта в България на партия, на организация, на хора, които могат да казват не и които знаят как да опазят България от световния конфликт, който се разгаря, и то на две места пред вратата ни буквално, ако не дадем властта на такава организация, това е единствено и само Възраждане, никой няма да ни е крив после, че държавата ни е умряла. Никой! Лошото е, че голямата част от хората смятат, че от тях нищо не зависи. Днеска имах среща с една нотариуска, понеже трябваше да учредихме фондация към Възраждане и отиваме да правим документите и си говорим, и тя ме гледа така и клати главата. Казва, ех, господин Костадинов, как да се оправи работата? И аз казвам, как с висока избирателна активност, ако има висока избирателна активност, Възраждане става първа сила. Между другото, това е вярно. Правихме едно проучване. Знаете ли какво казва то? Резултатите ни са много по-добри от тези, които в момента ги виждате по телевизиите. На практика сме
както се казва, дишаме във врата на първия. Втори сме, но дишаме във врата на първия. Въпросът е в друго обаче. Въпросът е, че питаме тези, които не гласуват. Добре, вие няма да гласувате. Ако обаче все пак ви се наложи да гласувате, за кого ще гласувате? 50% казват Възраждане. Сега друг е въпрос, защо не излиза да гласува? Защото не вярват, че от тях нещо зависи. Нотариуската днеска, интелигентна жена ми го казва. И то какво зависи от нас? Ти като ти го каже нотариус, не някой човек, който има примерно ипотека и да кажем два потребителски кредита и се чуди как да си ги изплаща. Когато ти го каже нотариус и почваш наистина много сериозно да се предсяжа. Как така от нас какво зависи, бе? Ние къде живеем? Нали ние сме суверена държава? Нали ние народа решаваме? Що за безумие да мислиш, че има някакви хора, без значение дали са в прякор на селско-стопански животни, като свиня, примерно, или в прякор на зарзават, като тиква, или някакви други, които вместо да бъдат оплашени от народа, народа се плаши от тях. Откъде на къде, бе, хора? Мен, що не ме плашат? Аз какво съм по-различен от другите? С нищо. С нищо не съм по-различен. Така че на тези избори ние имаме златен шанс. Няма смисъл да гоним дивото, след като питомното ни е в ръцете на 27 октомври. Що знаете ли какво ще стане, ако случайно такова правителство се създаде? Ще трябва да се бием в парламента с подлогите на посолството. В буквалния смисъл на думата. И ще идват после да протестират при нас хора и да казват: ама вие трябва да ни помогнете, помогнете ни, дайте да протестираме. Най-големият протест е на 27 октомври. Да. По-голям протест от той няма. Между другото е много безболезен. Отиваш и гласуваш. И като каза гласуваш на машина, задължително на машина, забравяте хартиените бюлетини. Хартиените бюлетини така ги оправят, така ги опраскват, че просто ви е бедна фантазия. И между другото, ако някой се съмнява и ако някой мисли, че машините нещо не са както трябва, нека да гледа какво казват Борис Пеевски. Те искат ли да има машини? Не. Не. Ма имайте един златен ориентир. Когато Борисов и Пеевски ви кажат за нещо, че е лошо, знаете, че е добро. Да. Ако ви кажат, че е добро, знаете, че е лошо. Това действа безотказно. Защото аз съм говорил с много такива, които ми обясняват. Ми то вика на хартия по-сигурно. По-сигурно ли? 10 начина има, по които една хартия на бюлетина може да бъде превърната в невалидна. 10 начина. Не един, не два, не три, 10. И тук има хора, които са били в комисии и те много добре го знаят това нещо. Защото ако един човек е съвестен, няма да го допуснем. Ако реши да се затвори очите, такива кланета стават с хартиените бюлетини, че ме е бедна фантазия. Та затова задължително с машини. В момента са изключително сигурни, те са принтери. Знаете ли кое е основното положително качество на машинното гласуване? Там не може да има невалиден вод. Защото при хартиените обикновено какво правят? Взема хартиената бюлетина, примерно, човека, вдига я, слага, оооо, пък той в ръката си държи химикал, драсни го. Ей, тя не е валидна, има дръскотина. Само че на хартията това може да стане, на машината не, защото когато гласуваш машина, няма как да пишеш, няма как да имаш химикал и там ако някой драска, това е човек, който е от комисията. А тогава няма как да се признае за невалидна. Така че там манипулациите са в пъти по-малки. Както и да е, това са двата основни проблема, които ги имаме в момента пред нас. Единият е влизането в Шенген, другият е бежанската вълна. Днес за пореден път заявихме, че армията трябва да бъде изпратена по границите. За първи път го казахме още когато лицето Плевнелиев беше президент. Между другото, това беше един от първите пъти, когато Възраждане въобще излезе с някаква позиция. И знаете ли какво каза тогава лицето Плевнелиев? Отскоро известен като Банов, защото той май известен фамилията на жена си. Той каза, че ако изпратим армията на граница, ще да стане скандал. Турската граница се пази с армия. Колкото пъти съм хора оттам, винаги от друга страна скерят в един момент. Защото те гледат и пазят. И като дойдат, застават е така с автомата и гледат лошо. И там няма скандал. Гърците по същия начин. Сърбите по същия начин. Ние обаче, ако си пратим армията на нашата граница, ще да стане скандал. Аз честно казвам, не знам въобще Плевнелиев Банов как е хора на времето в казармата и дали е хора. Според мен е бил освободен поради няколко причини, да. И не са късогледство или други медицински причини. Нека му и титката. Сега, аз искам да ви дам думата за въпроси, защото, вижте, ситуацията наистина е много интересна. Ние в момента можем да се превърнем дори в първа политическа сила на тези идващи избори. Всичко зависи само единствено от хората и от избирателната активност.
Имайте предвид, че дори да не станем първа, да сме втора политическа сила, това пак ще предизвика голям шок. Аз гледах вчера генерал Ниско. Беше в някакво телевизионно предаване. Ми човечеца обясняваше през цялото време, те го питат нещо и казва, а само да кажа, ние сме втори. Възражение няма как да са втори. Не, те не са втори. В никакъв случай не са втори. Ние сме втори. Не, те не могат да бъдат втори. Тези хора в момента ходят като ини влъхи по телевизията и обясняват заклинания. Страшно много ми заприлича на един, който отишъл на лекар. Хич не се чувствал добре. Лекарът му казал, знаеш какво, най-доброто решение е самовнушението. Ходиш по улицата и си повтаряш. Нищо ми няма, нищо ми няма. На второ място. И той ходил, да, на второ място. И той ходил и си говорил, нищо ми няма. И хората гледали и си казвали, имам нещо на този човек, че и тяхната работа същата. Те си повтарят и си правят някакви автосугестия, ама докъде? Това нещо няма да ги спаси. Но, ако ние пък лежим на нашата кълка, еха, велики сме, най-добрите сме, истината е, че нашият народ не гласува за най-добрите. В повечето случаи гласува за най-тъпите. Или гласува за тези, които го бият най-много. Или за тези, които го заплашват. Или пък избира пасивна форма на съпротива да не се включва въобще в управлението, в гласуването. Което е най-големия грях. Затова някой каза, защо няма глоби. Ами вижте, ако някой в момента си мисли, че може да накара хората на сила да изява да гласуват, много се лъжи. Не може да превърнеш правото в задължение. Защото какво ще е следващото? Правото ни в момента на труд е гарантирано, ама не и задължение. Нали? Някой може да ви накара да работите на сила. Защото това ще е следващото. Не можем, вижте, на сила хубост не става. Ако ние не убедим хората да излязат да гласуват, просто няма да стане работа. И другото нещо, което е, да не забравяме, че има и много хора, които сега си продават гласа. Когато накараш някой да отиде да гласува на сила, той тогава с огромно удоволствие ще си продаде гласа. Щото си каже, така ли, вие на сила ме карате, а не кой предлага тук най-много пари. Така че не става по този начин. На сила хубост не става. Трябва да бъдем убедителни. И между другото ние го правим, макар и бавно и полека, защото все пак да не забравяме, българска държава е окупирана държава. Тя е завзета държава. Имаме медии, които постоянно единственото, което правят е да обругават и да клеветят възраждане. Вчера бях при Мартин Карбовски, между другото днеска трябва да го излъчил. Или днес, или утре. Изключете телефоните. А, не, не ги изключвайте. Дигнете, няма проблем. Аз ако ви преча да излязам. Вчера си говорихме с Карбовски и той вика, абе, Бойко вика нещо ми липсва напоследък. Спря да хори по медиите последните една-две години. Викам, той се умори, той 10 години живя в телевизора. Той 10 години не излезе от телевизора всеки ден. И там нямаше лоши неща за него. Докато при нас е обратното, 10 години постоянно лоши неща за нас. И аз редовно слушам интересни работи за себе си, които научавам, примерно в телевизионно предаване. Така че, ако ние сега в момента не направим необходимото да разкажем това, което аз ви казах съвсем накратко за възраждане на хората, ако ние не ги мотивираме, няма кой друг. Растем. Бавно, но растем. Можеше да е по-бързо. Можеше да е по-бързо, ако ние бяхме изкуствен проект, като всички останали. Защото може да разберете кога един проект е проект. Когато е по телевизиите, когато го показват. Другото нещо, което е, защото американците се изхитриха. Те започнаха да създават и проекти в интернет, където техните мрежи подпомагат тези проекти. И като видите как, като отворите някоя социална мрежа, ви изниква непрекъснато я някой двуличен, я някой дървен меч, да знаете, че работа пак е нагласена. И това нещо хората, които са интелигентни, го разбират. За съжаление, не всички обаче са достатъчно интелигентни. Това е нашия дълг към обществото. Всеки един от вас тук има дълг. Тук всички сме равни, в момента водим битка за бъдещето на България. И това, че примерно тук отпред има 6 човека, не означава, че с нещо превъзхожда на останалите. Не, в никакъв случай. Точно обратно. Просто сме се нагърбили с повече ангажименти и задачи. Нека всеки един от вас да си направи труда да говори с достатъчно хора около себе си, да ги убеди да излязат да гласуват за възраждане. Има ли друга организация, която да е изпълнила огромна част от своите обещания през годините? Има ли друга организация, която да е била последователна и принципна от началото до края? Няма такава. Мислите ли, че нямахме възможност да участваме в управлението? Даже спрях да ги броя колко пъти до сега са ни предлагали. Само в последния парламент 3 пъти. И всеки път заместник министър-председателско място. И различен брой министерски кресла. Както и различни министерства. Само че за нас властта не е цел. Тя е средство за постигане на целта.
А целта е България да е свободна, независима, обединена държава. Първото нещо, което трябва да направи новия кабинет и новия министър-председател, е да подпише предизвестие за прекратяване на договора за американските бази в България. Ако аз вляза в управление и това нещо не се направи, всеки един от вас тук ще ми пита, какво стана, бе? Значи щяхме да ги махаме американците. Аз какво да кажа? Да кажа китки, ами то сега то коалиционните партньори, то ще стане, ма не тая година, до година, ма то сега глобалното затопляне е виновно и Путин е виновен. Еми няма как. Сигурен съм, че в рамките точно на няколко седмици ще бъдем занулени от собственици избиратели. И така и трябва. Защото не може да бъде толерирана лъжата и измамата. Ако има нещо, което мразя, това е лъжата и измамата. И това не го прощавам. Защото знаете ли защо направихме Възраждане? 15 години аз бях член на една политическа организация, която претендираше да е патриотична. 15 години. След което, като видях, че не е такава, каквато се представя, аз имах два избора. Или ставам част от лъжата, вече осъзнавайки, че това, което аз казвам и което говоря, в което вярвам, всъщност е една огромна лъжа, или казвам до тук и се опитвам да направя нещо ново и чисто. Знаеки, че шанс е 0,1% за успех, избрах втория път. Защото нямаше да се уважавам. Защото аз никога не съм тръгнал да се занимавам с политика, за да стана някакъв аз. Питаме Мартин Карбовски, вчера ще огледа. Каква е твоята награда? За какво мечтаеш? Мен не ме блазен пари, не ме вълнуват постове и позиции. И точно заради това не мога да ме купя, защото това, което аз искам, пари не струва. Аз искам за мен и за моите съмишленици място в историята, което се извоюва само единствено с много смелост и себеотдайност. Ние в момента това правим. Ние в момента пишем историята на България, пишем я сами. Не чакаме някой да ни пише сценарии и съответно да четем това, което някой друг е написал за нас. Ние си пишем историята. И за мен наистина най-голямата награда един ден ще бъде, ако след като аз съм свършил една голяма част от нещата, заради които сме се събрали, заради които се познаваме всички тук и заради които вие сте тук в момента, което за мен е най-големият ми принос в момента. Ние създадохме една общност от 300 000 свободни човека. 300 000 свободни смели българи. Ние създадохме една малка армия, даже хич не е малка, 300 000 души. Но тя си има един авангард от 15 000 членове на Възраждане, които не могат да бъдат пречупени, защото трябва да пречупят първо мен. Няма да стане тази работа. И това, което аз искам, понеже не струва пари, те не могат да ми го дадат. Аз съм този, който може сам да си го изува заедно с всеки един от вас, защото сам нищо не мога без вас. Това е нещото, което на нас ни помага в момента. И това е нещо, с което най-много се гордея. Защото преди 10 години ние бяхме 58 души учредители, станахме 300 000. В интерес на истината, като ви казва, защото много често може би сте срещали тази опорка, абе то нищо няма да се промени, на сега идващите избори, то всичко ще се повтори. Е как така всичко се повтаря, Възраждане постоянно расте? Хем всичко се повтаря, хем преди 3 години нас и нямаше на хоризонта, пък сега сме втора политическа сила и се борим за първото място. Как така нищо не се променя? Напротив, всичко се променя. Всичко се променя! Някой беше ли мислил преди 3 години, че стигнем до ситуация, в която Певски и Борисов ще се оглеждат като мишки в парламента? Те бяха всесилни, бе. Никой не смееше да каже нещо срещу тях. Ние казахме царя гол. И вече има доста хора, които се охрабриха. Да, не са чак толкова много, колкото на мен не се иска. Ма ние не сме народ от Левски и Ботев сам. Защото ако бяхме, нямаше да сме 5 века по турско робство. Но и няма такива народи само от герои. Нашата работа тук на сегашното наше поколение, хората, които го възраждат, да направим така, че тази активна част от обществото, защото във всяко едно общество има 10% активни добри хора, 10% активни лоши бокуци и 80% пасивно блато, което се люшка между едната и другата крайност. Ако наделяват лошите, то започва да деградира. Ако наделяват добрите, то се опитва да се приближи до тях и еволюира в добра позиция. Ако ние успеем да направим така, че да мобилизираме тези 10% от, както се казва, добрия потенциал на нацията, ние сме спечели битката. Във всяко едно социологическо изследване ще ви го кажа, че навсякъде има нещо, което социологите наричат активно малцинство. Не е нужно да имаш 100%, не е нужно и 50% даже, достатъчно си 10%. 10, но мобилизирани. 10, но изключително ентусиазирани. 10%, които имат кауза.
Затова американците работят толкова много срещу нас. Затова постоянно се опитват да създават фалшиви проекти от ровни гъби двойници. Нещо, което ЦРУ винаги го е правило от десетилетия насам. Защото те се опитват да разбият тази армия отвътре. Как? С разлагане. Как американците покориха Съветския съюз? Те го разложиха отвътре. Те разложиха нашата собствена система отвътре. Аз помня каква беше пропагандата, меката сила на американската система. На Запад е море от мляко и мед. Там всички карат нови коли. Ние гледахме видеокасетки тогава, де тираджите ги носиха и си мислихме, че кото е там, всичко е вярно. Дед викаше моята баба да е жива и здрава. Мислихме, че кото фърчи, всичко се еде. Пък то се оказа, че не е баща й. Това беше причината, поради която нас не смазаха. Подлъгаха ни, разложиха ни отвътре. Сега се опитват да направят също нещо. Няма да стане. Този път копелята ще си щупят зъбите в нас. Аз ви го гарантирам това нещо. Не само, че е дошло, ние го правим. Революцията върви вече няколко години. Много хора си мислят, че тя е еднократен акт. Гръмва днеска първата пушка и утре турците са изгонени. Въобще не е така. Напротив. Точно поради тази причина ни чака още много дълга... Още много-много дълги битки и кампании. Тези избори няма да са последните, но ние в момента унищожаваме една система. Някой като ви каже, България имало криза. Не, няма криза. Има освобождение. Кризата винаги, между другото, дава възможности за нещо хубаво. България се появи на картата в резултат на криза. Голямата източна криза от 1875-1878 година. В резултат на нея България се появи на картата. Да, появи се с много кръв, но той живота идва на, живота идва на бял свят с кръв. И с плач. Нали? Е, ние това нещо правим в момента. Няма да стане отведнъж, защото 35 години, вие си представете, 35 години пропаганда, промиване на мозъци, пропаганда. Това нещо как се изчиства отведнъж? Толкова кал, толкова батак, толкова тиня наслоена в душите ни. Как става това нещо? Няма да стане бързо, естествено. Но с устойчивост, с последователност, ние ще се преборим. И най-важното нещо, което е, аз съм го казал, казвам го и на всеки един от вас ще го кажа пак. Прошка за предателите и престъпниците няма да има, гарантирам ви го. Хората, които унищожиха държавата ни, които 3 милиона и души, 3 милиона и половина души изпратиха или на оне свят, или в чужбина. Тези хора, аз лично ви казвам, че ще се постаря за всеки един от тях да има справедливо наказание. Няма да има някой, който да е забравен. Освен тия, които Господ ще си ги пребере преди това, ама той се знае работа в крайна сметка, да му се бъркаме в делата. Но няма да има никой, който да бъде пожален. Никой. И те затова толкова много се страхуват, защото знаят, че аз не се шегувам. Те знаят, че наистина за тях няма да има пощада. Спирам до тук и ви давам думата за въпроси. Мнения, съображения, провокация, ако има... Може ли ги пратим в колима да поработят? Не, ще работят тук, ще работят. Кой работят в колима? Това поръча много далеко, какво ще правят там? Нека там е студено. Не. Тук има тунели. Е, Петрохан, не сме го направили. Да, ще не се прави. Между другото, като казах тунели. Ей, сега преди колко... Гена, кога ходихме с тебе в това бе? Събота. В събота ходихме да видим трасето на коридор номер 8 и прослутка наша железница. Оставаме на страна факта, че ние много ревем, дето македонците не искат да довършат железницата, а ние, нашата собствена железница, като питах шефа на гарата в Гюешево за колко време се пътува от Гюешево до Кюстендил, той каза час 15 минути. С влак. Добре, за какво говорим, аз с каруца ще стигна по-бързо. Ама по-интересното е от Кюстендил до София с колко, за колко се мина. Някой пътува ли е с влак Кюстендил София? Да. 3 часа и половина ми казвам. Еми това е, ми сериозни гари са това. И нормално. 3 часа и половина. Тоест хващаш от... Сега си представете, че направим коридор номер 8. И човека, който реши да се качи на влака за Скопие, се качва на централна гара в София и се качва на влака за Скопие. 8 часа. След 4 часа и половина той ще е на Гюешев. След 4 часа и половина ще е на Гюешев. Вие разберете ли какво става въпрос? Но това го оставя на една страна. Аз този въпрос съм го повдигнал пред правителството и те викат, да, много сте прав, господин Костров, идете там. Нали, аз знам, че съм прав, нищо много не ми казвам, но как и да е. Отидох да видя тунела, който е започнал 43-та година. И между другото, ако имахме още една година свободна Македония, до 45-та година ще бъде завършен. Тунела, между другото, си стои. Той е почти напълно, може би някъде 80-90 метра има от него, за да може да се пробие да излезе в Македония.
едни 80-90 метра не може да минем, ама ние собствената си жп линия не сме направили, че какво да говорим за нещо друго. Та ето ви къде може да кипи много, много, много усилен труд за живота нов. Никаква колима. Тук ще работят. И по-слабичките ще изкарат някоя друга количка, сега ще избутат нагоре по време. О, че... Задължително така. Други въпроси? Там сегашните управляващи трябва да работят. Да, да, да. И това ще стане. Ама те се окюпат. Между другото да ви кажа, като казах сегашните управляващи. Една от често срещаните мантри гласи как в Македония, нали, много силна антибългарска пропаганда, нас там, нали, много не мрази, така нататък. В Македония е същата работа като България по отношение на Русия, ама едно към едно. Ама едно към едно. Защото Македония е нашата Украина. Там по-голямата част от населението има в най-добрия случай положително към неутрално отношение към България. По-голяма част. Обаче като дойдат избори, гласуват за такива, които насъскват населението срещу България. Същата работа и в нашата страна. Над 80% от населението има положително отношение към Русия. В следващия момент обаче не отиват да гласуват, а тези, които гласуват, пък гласуват за такива, които налагат санкции срещу Русия и правят така, че едва не да ни вкарат във война с нея. Едно към едно. Защо? Защото и там, и тук американски марионетен елит. Американците имат един златен имперски принцип, не са го измислили те, но така или иначе те го прилагат успешно, раздели и владей. Ако България и Македония станат една държава, което ние сме го записали в нашата програма, че трябва да работим за него, и между другото го казваме навсякъде, ще отворя една скоба, нали знаете, че направихме наша група в Европейския парламент? Да. Направихме наша партия в Европейския, съюз. Сега предстои да бъде избран и председател на партията. Силно се надявам, дай Боже... Аз няма да кажа име, за какъв Станислав говорите, не знам. Така, има голяма вероятност да бъде българин председателя, както и да е. Та... Днес председателя на нашата делегация получи покана за разговор с комисаря по разширяването. Тя е една словенка, забравих името. И той ме пита какво да говорим с нея. И аз му казах според тебе каква е причината. И той каза ми, те знаят ние какво мислим за Македония. Какво да й кажа? И към отиваш и казваш следното нещо. Най-добрият начин Македония да стане член на Европейския съюз е както ГДР стана член на Европейския съюз. Автоматично. ГДР се обедини с ГФР. Това е нашата позиция. Ние сме категорично за влизането на Македония в Европейския съюз. Тук няма хора, които да не го искат. И то толкова много искат, искаме, че сме готови да го направим по този начин. С обединение. Това, което му казах да каже другото вече, беше. И му казах да го каже съвсем сериозно. Нека да го знаят. Другото нещо. Там живее български народ, който е част от българския етнос, който е част от българската култура, който говори на български език, който има българската религия, ползва българската азбука, има българска история. Български фолклор, традиции, обичаи, всичко до. Да и го каже ясно и категорично, защото нашите обикновено катират, мачкат каскетите и не казват нищо. Що? Щото първо, че ги е срам, второ, че ги е страх, трето, че ами ако сега ние кажем какво ще се случи. Знаете ли, аз 2008 година, понеже тогава издадах една наистина уникална книга, която 1934 година е издадена. Не, 31 година е издадена, Алманах Македония. Тя е 1000 и колко страници беше, голям формат, с снимки на всички македонски села, градове, реки, планини, езера, войводи, комити, нещо уникално. И аз се издадох отново и направих представяне на книгата в Европейския парламент. Това беше първата българска книга, представена в Европейския парламент. Тогава свързах с една от нашите евродепутатки, Биляна Раева, и говорих с нея, питах я дали ще съдейства, тя каза, че съдейства, направихме представяне, отиваме там и по пътя ми счупиха телефона от външно министерство нашето, да ми питат какво ще говорим. Ние ще ви изпратим указания. Ма викам, какви указания? Кои сте вие, че ще ми пращате указания? Да ми го организирате вие. Ама не да не стане скандал. С кого с Македония? Викам, аз като погледна на картата, ние сме в Европейския съюз, Македония не. Кой има интерес от скандал? Ние нямаме. Македонците имат ли? Ми те няма. Нека да направят скандал да видим. Те ще са тия, които ще загубят, защото са отвънка, ние сме вътре. Отидохме, направихме и тогава между другото дойде, направихме представянето, дойде тогава постоянният представител на Македония, т.е. посланникът в Европейския съюз, който гледа книгата така дълбокомислено разсъждава. А ние през цялото време обясняваме. Тази книга 31 година представя всички етноси, които са живели в Македония по това време. Българи, албанци, турци, гърци, власи, цигани, евреи, точка. И той вика, ама тук нас ни немат. Ма викам, нема ви, защото по това време още не сте били измислени заради това. Защото македонската нация се появява 1934 година. Викам, баба ми, тя тогава беше жена, викам, баба ми е по-стара от македонската нация.
И той тогава викаше, ама вие ни отричате идентитетът. Викам, не бе, ма бъдете каквито си искате. Ама нали знаете, че бащите правят децата, а не децата бащите? Тоест, ако вие сте македонци, това не означава, че бащите ви са македонци. Между другото, като му казах тогава, той е много стар вид, много стар вид. Казах му, не си истински македонец, ако дядото ни е бил българин. Нали, просто няма как. Просто няма как. И той мълчи, пофти, нищо не казва. Скандални, пълно мълчание беше тогава. Защото те знаеха и тогава и сега го знаят. Те са в слабата позиция. Ако ние не защитаваме нашата позиция, обаче, ако си трайкаме и мълчим, нищо друго няма стане. Защото там ги владее много тежък иничерски синдром. Ето така работи Възраждане. И сега Станислав Стоянов, който е водача на делегацията на Възраждане в Европейския парламент, ще отиде и ще го каже това на Словенката. И тя ще мълчи, защото като дойде момента да я изпитват, тъй като сега ще препитват кандидатите за еврокомисари, Станислав ще стане и ще я пита точно това нещо. Айде ми какво ще му каже. Така се защитава национален интерес. Не чакаш някой друг да ти го защитава. Както и така се защитава собствената ти държава. Вчера бях в Нова Нюс. Вчера, да. И говорим си, нали, за армията, пак ставаше въпрос, тя казва, водеща, ама, господин Костадинов, вие говорите сега, нали, да се махнат американските бази, кой ще ни пази? Или ще ми да удуша. Ма как така, кой ще ни пази, бе? Какво пише в Конституцията? Американските бази или ни пазят, или ни пазят българската войска? Ема ние нямаме войска. А защо нямаме войска? Защото за да влезем в НАТО, първо трябваше да си нарежем ракетите, унищожихме ЗРВ-то, зенитно-ракетните войски. Второ, трябваше да си нарежем подводниците, унищожихме си подводниците, вече нямаме подводен флот. Трето, трябваше да си редуцираме както самолетите, така и танковете. Знаете ли, ма да не влизам в подробности, само ще ви кажа, че България имаше 480 самолета 1989 година и 4000 танка. Танковите не бяха повече от турските и гръцките взети заедно. Да. Имахме 40 штурмови хеликоптери. Сега няма да ви казвам колко са ни самолетите и танковете, защото то се води държавна тайна, ама... Каква държавна тайна, Боже? Да не показвам с пръсти. Да. Че, нали... Истината е, че до там я докарахме, че тази година и парад не направиха, защото просто вече няма кой да изкарат. Аз съмнявам, че най-вероятно са дали една част от комплексите ни на Украина, но още го крият. Когато казах това, че ние трябва да започнем да си възстановяваме собствената армия, тя каза, но това ще ни строя много скъпо. И аз се питах, вие знаете ли, че свободата няма цена? Тя замълча. И аз си представете как по време на априлското въстание му казват на Бенковски, ама да, ама ние сега тук трябва да дадем 30 000 жертви. Ей, ай да не ги даме тия 30 000 жертви. Да, нямаш да ги дадем. И сега нямаш да ни има като народ, защото ще не постигне съдбата на арменците в Западна Украина. Западна Армения. 1,5 милиона изклани като добитък 1915 година в рамките на 2-3 седмици само. 1,5 милиона изклани като добитък. Още им са белеят коса. Защото никой не се е правил труд да ги погребва тогава. Това ще е нашата съдба. Но българите не са казали тогава, това ще ни струва скъпо. Свободата няма цена, хора. Знаете ли какво ще стане, ако някой каже, абе ви знаете ли колко ни струва българската държава на година? Знаете ли колко ни струва държавата на година? 70 милиарда лева, толкова ни е бюджет. И аз се представя, че някой каже, ей хора, това са много пари, бе. Ма това са много пари, това е ужасно скъпо да издържаш държава. Айде вземем да се разпуснем, а? Айде. Между другото има хора, които това нещо го мислят. Турция ще дойде да ни управлява. А, благодаря, че ми го каза. Преди няколко години Ердоган беше дошъл в Варна на посещение, но това беше, мисля, че 2016 година. И говори на турски. Тогава беше дошъл на посещение, защото имаше среща на високо ниво с Европейската комисия. И те отиват в Ефсоград. Той точно 2-3 седмици преди това беше казал, че Варна, Бургас и повече там още Пловдив, влизали Кърджали, да, влизали в границите на неговото сърце. Да. И аз тогава написах, че на мен пък Одрин, Лозенград, Цариград също ми влизат в моето сърце. Да. Моето е по-голямо, защото Цариград е бая по-голям. Обаче казахме, че не трябва да го приемаме. Направихме един протест в центъра на Варна, те се оплашиха, тогава го прекараха през едни села на север от града, закараха го в крайна сметка до Ефсоград. Но докато ние правихме протеста, минаха доста хора. Снимаха там чужди медии и минават двама пенсионери, да кажеш, нали, някакви изпаднали да са, не бяха нормално облечени, така интелигентни хора. Един вика, какво се става тук, момчета, какво правите? Който и сега? И ми викам, протест, паре. Къв протест? Срещу какво? Срещу Ердоган. Що? И аз обяснявам. Един вика, о! Що няма да е лошо, вика, да дойде Турция тук? Вие знаете ли, пенсиите там са 4 пъти по-големи? 4 пъти са по-големи пенсиите в Турция. Що да не дойде Ердоган?
Когато видиш, че вече хората го почват това нещо да го мислят в главите си, когато те вътре в собствения си морален баланс са казали, абе я по-добре повече пари, отколкото повече свобода, плюяс на парите пред свободата. По-добре беден, но свободен, отколкото богат, но поробен. А на нас това се опитва в момента да ни кажа. И между другото, ряза контраст. От една страна пропагандата дрънка непрекъснато как ние в момента сме изключително богати. Ма ние сме в момента в някакъв уникален разцвет. По-богати не сме били. В следващия момент, като кажа, че трябва да имаме 2% и половина от брутния вътрешен продукт за армията, викат, ау, това е много скъпо, не може да си го позволи. Що бе, нали сме богати? Как така хем сме богати, хем не може да си позволим армия? Вижте, живеем във време, което може да кажем, че е край на история. Време, в което ненормалното е нормално, нормалното е ненормално. В това време ние нямаме друг избор, освен да се борим и да смажем тая пропаганда. Да унищожим, да изтръгнем из корен, да я стъпчем с крака. Защото за разлика от нашите предшественици, възрожденците по времето на първото възраждане, защото ние сега правим второто възраждане на България, те тогава не са имали собствена държава. Ние поне имаме нещо, което поне на хартия ни принадлежи. Поне на хартия ни принадлежи. Не се налага да се крием по кишетата. Не правим нелегални срещи. Не чакаме всеки момент за птията да влязат тук да ни обесят. Не. Да, не че и при нас не е имало такива случаи. Нас ни гонеше полиция в 2020 година. Мене ме арестуваха, вкараха ме в затвора дори за една вечер. Да ми покажат как е да знам. Обгазяваха ни, биха ни, съдиха ни, преследваха ни. И в момента мен ме съдиха 4 години заради едно телевизионно интервю. Клеветиха ме всякак и продължават да ме клеветят. Имаме двама депутати, които ги пребиха полицаите 2020 година. Пребиха ги, след което четвърта година ги съдят заради това, че са оказали съпротива на полицаите, докато ги бият. Не е шега. Единия, Ангел Георгиев, дори го показаха по телевизията, като го биха. Показаха го по телевизията, как го налагат. Ангел е четвърта година обвиняем. Заради това, че някой му е спретнал обвинение. Ето така се опитваха да ни пречупят нас. Ама не успяха. Няма и да стане. Не, така очите му бъркате с пръст. Ма те какво на един от нашите хора, от тогавашния секретар на нашата организация в Търново, Иван Георгиев, на него му щупиха носа и скулата. Той се храни един месец, се храни с сламка. От сламна не знам колко килограма. А вие давахте интервю тогава и двама цивилни слезаха някакви мутрации. Какво? И ви прибраха. Да. Така, както и да е. Това нещо го казвам с оглед на това, че и ние сме имали такива моменти. Не, че сме се оплашили, казвам, защото той е вече в сферата на минало беше. Въпросът от тук насетне какво предстои. Варианти са два. Или възраждане, или смърт. Няма трети вариант. Да го кажа максимално ясно и категорично, за да ме разберете, да го осъзнаете. Вие го знаете всъщност, да ви говоря на вас. Въпросът е да направите така, че останалата част хората да го знаят. Въпроси някакви? Успех с вас, ме. Добре, това е ясно. Провокации. Няма ли един провокатор поне? Айде, искам да се скарам с някой. Днес към се няма ли някой тук нещо да каже? Обещаваме, че няма го бием. Аз за бежанците само нещо. Е, това са пари албански тигър. Значи, миналата година, декември месец, делегация в Мадрид. И както каза доктор Костадинов, раздават ни едни папки от външно министерство. Ще гледаме да не би да кажем нещо, което нали противоречи с интересите на България. Не, повече коректно. И гледам аз вътре, че Европейския съюз ни дава правото, ако хванем бежанци във вътрешността на страната, нали? Де факто те са вътрешността на страната, но де юре ние да ги третираме все едно не са. Тоест да ги предадем обратно на Турция. Ние се отказваме от тази опция. И аз гледам така, даже тогава нали, питах Костадин, абе тук аз ли не го разбирам? Тоест, тика бе, сякаш е така, точно така си. Питам Кирил Петков, той въобще не знаше за какво стана. Въобще не беше чул човека. Викам, айде ще задам въпрос към Мария Габриел. Нали, защото тя външен министър тогава и тя чува това нещо и казва, ама те преговорите още не са приключили. Ама какви преговори при положение, че ние сме се отказали от нещо? Как може да преговаря за нещо, от което вече се отказва? Тя вика, ми то може да е в пакет с други клаузи, ще трябва да го проверя. Познаете дали го е проверил, познаете дали това нещо се е променило. Абе те са отровни за това. И бяхме по границата, между другото, алтернатива за Швеция. Дойдоха и искаха да видят граница. Тогава ходихме с... Кажи, че това е шведския ни партньор. Точно така. С Никола Димитров. Ходихме в Болярово.
човека, като видя, се хвана за главата. Той каза, това по никоя западна телевизия никога не се е показвало. Като видя как нашите граничари в какви условия са принудени да работят, този човек, когато ние излязохме от джипа, той започна да прегръща всъщност граничарите и да им благодари. Да им благодари за начина, по който си вършат професионалните задължения. Ти чакай да ви кажа да им благодари. Ние минаваме през един много пресечен терен и по едно време, понеже аз никога като хора там не се уважа на полицията. И искаме да видим, просто да тестваме, кога ще ни намерят. И няма врач, ние ни намерят. Викам, я да вземем да отидем да се покажем, някъде Белким не видят. И отидохме, застанахме на една камера и дойдоха по едно време. Наистина, защото те като видят камерите, отиват вече. Ама ти смятай там, човека местния, той като познава на петте пръста гората, той минава от тук, от там, нали, и то са джип проходим. Няма начин да ги фанат нашите, сега ще ви кажа защо. Щото дойдоха полицаите и ние след това тръгнахме, отидохме към една застава там, която е разрушена, аз как да снимам клип. И отиваме към заставата и те викат, а ние няма да можем да ви, няма да можем да ви следваме. Викам, що? Защото вика има висок бер, вика нашата кола не мога да го изкара. Вие разбирате ли за кого говоря? Не е смешно, жално се. Ма не е смешно, разбира се. От тези хора ние очакваме да, от тези хора ние очакваме да бранят границата. Какво ще бранят? Ама те пишеха, че си купуват униформа и обувки. Ами купуват си, да. Защото да ви кажа, ситуацията е такава, че в момента дори тези, които са в казармата, дори те, то не е казарма, то няма казарма. Те, които са в армията, дори при тях. И сега си говорихме с министъра на отбраната, той вика, сега вика, вдигнахме заплатите, защото ние гласувахме да не се увеличат заплатите. И се увеличиха два пъти желаящите, които ще искат да влизат в армията. Ама ти не можеш да разчиташ на някой да идва в армията, за да служи, а той е за да получава заплата за това нещо. Значи не може. Просто не може. Армията ни е безобразно състояние. Мене ме е срам, като гледам хората, които излизат дори на представителните роти. Ма аз се смеях като гледах. Че аз имам чувство, че някой от тях е изял някой друг. Коле? Те са всичките бетерски ембего и вода. А те ако ги фанат на едно учение, ще го капат. Те си прилича недохранен сомалия да са преднене с някого. Сигурен съм, че трябва да правят лице в опори. Като нищо, ще, като нищо, то няма да стане, защото то ще им бето пречи. Въпроси? Да. Айде престрашете се. Проблемите пред България са хиляди. Но тук има в вашата програма една точка за правосъдната система и въпросът ми как ще излеземе от черната дупка на този преход. Има ли дата, има ли... Искаш ли да ти кажа, как най... ще стане? Знаеш как? Щото... Печелим изборите и в момента, в който съставим правителство, арестуваме главния прокурор. Разбираш ли? Браво. Не само главния прокурор. Искам друго да ви кажа да знаете. Как ще стане? Ами просто изпращаме полицията да го арестува. Как ще стане? Ма той е готов. Как ще станем първа? От вас зависи. От вас зависи с гласуване. С гласуване. Само че. Не, не. Любим, не зависи само от мен. Виж, когато аз тръгнах да правя Възраждане през 2014 година, знаеш ли защо го направих? Аз го казах преди малко. Защото не исках вече, не исках да участвам в лъжи и същевременно не исках да стоя безучастен. И знам, че много трудно ще стане това нещо. Имай предвид, че аз когато тръгнах да правя организацията, бях общински съветник, бях изключително разпознаван и одобряван във Варна, бях директор на музея в Добрич и изключително разпознаван и одобряван в Добрич. Обаче това са два регионални града. Ти живееш в един провинциален град, работиш в друг провинциален град. А държавата ни е софиоцентрична. Къде е Варна, къде е Добрич, пък къде е София. Но много хора тогава, които ме следваха в социалните мрежи, много мои приятели казаха, ти винаги си ни казвал, че трябва да бъдем активни. Сега, ако ти не си активен, а ние ти следваме след теб, значи означава, че и ние няма да бъдем активни. Всичко отива по дяволите. И аз тогава си казах, че от самоуважение най-вече трябва да го направя това нещо. Когато обаче направихме учредителния конгрес в Плиска, аз тогава застанах пред хората и им казах, от мен нищо не зависи. Сам аз нищо не мога да направя. Аз мога да посоча пътя и да тръгна по него. Ако вие вървите заедно с мен, след мен, ако влечете още, ако те увлекат още, ако те увлекат още, ако те увлекат още, ставаме милиони. Ето, аз по някакъв начин съм увлякал теб. Ако ти увлечеш още 10 човека след себе си, не са 10, 5, един да увлечеш. Нали, защото зависи от хората. Има така да кажем, нали, харизматични, по-убеждаващи, по-убедителни. Има и такива, които са по-свитени. Един да увлечеш, да увлечеш. Един да убедиш. Е повече от достатъчно. Ти казваш от мен нищо не зависи.
Точно от теб зависи всичко. От всеки един. Защото ако всеки един от нас си каже от мен нищо не зависи, нищо няма стане. И обратно, ако всеки един от нас си каже от мен зависи много, айде не всичко, но много, тогава нещата ще станат. Ако ние управляваме, първо казах ви главния прокурор, този трябва да бъде арестуван веднага. Аз в парламента съм го казал от парламентарната трибуна. Но не само той. Нали не си мислите, че в ДАНС не се знае за всеки кой колко взема, от кого ги е взема? На прасето Пеевски, защо му е толкова силна властта? Защото той дълги години тая информация е знае. Той има за всеки от всеки. За всеки знае. Кой, кога, къде, с кого, колко, как. Всичко. Те затова и са като котенца пред него. Аз що нямам такъв проблем? Пуш ми кана. Така че, всеки един от съдиите, всеки един от прокурорите, взема камионетката, идва, айде. Айде. Четка за зъби и хавлия. Друго няма да трябва. Дано дочакаме. Ма няма дано дочакаме. На 27 октомври се изборите. България ще бъде друга, Европа ще бъде друга. И като казах, Европа ще бъде друга, ако Възраждане стане първа сила. Уважаеми дупничани и не само дупничани. Ние сме единствената организация в България, която от години насам поддържа връзка както с държавите от изтока, така и с държавите от запада. Ние в рамките на една година изпратихме две делегации в Москва, като първата беше по покана на Единна Русия, управляваща партия, втората беше по покана на Организационния комитет на БРИКС. Организацията, която обединява 50% от световното население, в нея членуват 4 милиарда души. А на нас ни казват, нали, че Европейския съюз и щатите, така нататък, бала, дрън-дрън, 4 милиарда души. Бяхме, наша делегация беше на посещение в Съединените щати април месец. По покана на една от фракциите в републиканската партия, която е от тръмпистското крило. Наша делегация беше и продължава много често да ходи на посещение в Германия. Аз лично водих делегация на посещение във Франция, френския парламент. В 4 от 5 велики сили ние сме имали делегации. Пратихме делегации в Китай, включително. Сега ме покана за ново посещение в Китай. От заместник министъра на външните работи на Китайска народна република, който дойде на посещение в нашата централа в София. Браво. И те паднаха. Няма никоя друга политическа сила, която може да гарантира такъв тип контакти, повярвайте ми, няма. Защото е много просто. Много е просто. Другите нямат, те са създадени. Там при тях няма самостоятелно движение. Ма не може да има, защото те ги държат компромати американци, всички те спати и издават. И няма къде да мърдат. Ако Възраждане управлява държавата, ние няма да допуснем някой друг да ни определя политиката. В момента, в който ние кажем не, в момента, в който вдигнем санкциите над Русия, в момента, в който покажем, че американският лагер е пропукан, на много други места ще има желание за по-голяма свобода. Ние водим бунт в момента срещу американската колониална система. А тя не е само единствено България. Нали си мисли, че само единствено е? Но всяка е така. Не е в целия свят. В една малка част от света. В Москва бяха представители на 126 държави. 126 държави. Изолираната Русия. Изолираната Русия. Да. Искате ли да ви кажа какво контролират Съединените щати? Съединените щати контролират, освен себе си, контролират Канада, контролират Западна Европа и Централна Европа, по-голямата част от Източна Европа, да кажем. И извън това контролират още точно 5 държави. Австралия, Нова Зеландия, Япония, Южна Корея и Тайван. То даже Тайван не е държава. Пет! Т.е. извън себе си Канада и Европа, тия 5 държави. Това е положението. Това е, няма и 1 милиард население. Ма да го кажем 1 милиард. Не са 1 милиард, защото... Световното население е около 10%. Моля? Около 10-12% е така наречения колективен запад. С партнери. Златния милиард. Ами, не 10%, защото малко повече, защото... кажем, че са... Абе, добре, да ги стоим 10%, няма значение. Въпросът е в друго. Въпросът е, че аз, когато бях в Москва, видях свободния, развитие, цивилизования свят. Видях света на прогреса. Видях една организация, в която не казват, ще търгуваш само с нас, с тях не. Там няма санкции. Там няма забраняваме ти това, забраняваме ти онова. Там има търгуваш с нас, добре, търгуваш с другите, добре, ама ти ако търгуваш с другите, пък не искаме да търгуваме с теб, ще направим така, че да има още по-изгодни условия. Те имат вътрешна конкуренция помежду си. Избрали са да имат система и работят в момента по тази система за разплащане на база собствените си валути.
по начин, по който работеше съвета за икономическа взаимопомощ, тук по-възрасти го помнят. Това беше съветски аналог на европейската общност. Така наречената преводна рубла, да, която не съществуваше, но даваше възможност за изравняване. И ние примерно купуваме, купуваме примерно с левове, пък останат се купуват от нас в рубли на една обща изравнена стойност. И няма някой, който да те прецаква, не те кара да купуваш с друга валута. Не те кара да работиш с друга валута. Нещо, което американците го правят в момента. И те не в момента, те го правят от десетилетия вече насам. Така че това е огромната разлика. И наистина видях свободния свят. И парадоксът е, че идваш тук и ти казва, ти тук си в свободния свят, обаче ти забраняваме референдум. Забраняваме ти да гледаш, примерно, селски култури, забраняваме ти да си в стопански култури, забраняваме ти да гледаш животни и така нататък. Няма така още един проведен референдум. Не, той има, ама те само по второстепени теми. Други въпроси? Димитър Захарев се казва. Чакай първо ви. Да, кажете. Аз искам да попитам. Възраждане има ли намерение да се обединява с някаква партия, примерно с Атака? Не. Защото... Атака. Да, защото имахте някакви такива сходни идеи. Имахте предложение от тях. Искам, аз в този случай винаги питам хората, които са тук. Искам да питам сега хората, които са тук, които са съгласни. Господина искам да гледа обаче сега в момента. Искам тези, които са съгласни да се обединим с Атака, да се вдигнат ръцете. Категорично не. Не само не. С Атака, с никой. С никой, само с народа. Само Възраждане. Господинът го е казал много отдавна. Сега, господине, да ви кажа. Атака на времето излъга много хора. Изключително много хора под мами по най-грозния начин. Там се казваха истини, обаче се казваха от лъжци, които не ги защитаваха после тези. Тези думи, разбирате ли? Те излъгаха страшно много хора, подмамиха страшно много хора, разочароваха страшно много хора. От години на мене ми се налага, когато тръгна някъде да говоря с хората, да отговарям на въпроси, те ме питат с какво вие сте по-различно от другите, които ни излъгаха. Защото не е само Атака, там е и Меверион, НФСБ и всякакви още други такива метастази. Псевдопатриоти, помиаропатриоти, хора, които легнаха в скута на Бойко Борисов. Вие сте много пъти казвали, че с никой не се обединявате. Аз така... Ами няма спой. Плюс това, извинявайте, обаче, кажете ми, добре, вие казвате Атака, ама те са тотално, то няма те, то има той. Той даже за валиката предния път не можа да се регистрира, сега не знам как успя. Но ако вземе 1000 гласа... Обаче той казва, Костадин, вика ни открадна много от идеите. Да, да. Нали знаете, че... Нали знаете, и аз ще смеем сам дома. Не, нали знаете, че тези идеи, те не са нито мои, нито негови. Те са изначални идеи за национално освободително движение. Така е. Нали, защото по същата логика аз мога да кажа, че той е откраднал от Левски, от Ботев, примерно. Да. Идеята за националния суверенитет е измислена още през 18 век, по време на Френската революция. Да. Нали, това, което ние говорим в момента е просто... Искаме да бъдем такива, каквито са били преди това нашите предци. Ние сме кой знае колко по-различни от тях. Кажете ми. Интересите на България са най-важни за всички. Тук мисля, че сте съгласни. И всеки българин е национална ценност. Точно. Както е във вашата програма. Мен ми интересува, аз съм учител пенсионер. И ме интересува и за вашите намерения, за подобряване на изчисляването на пенсии. Защото, примерно, работила съм 43 години като учител. И един човек, който няма никакъв трудов стаж и заслуги към държавата, получава минимална пенсия и на него му се дават добавки, дават му се помощи и така нататък. Нека най-сетне да има справедливо преизчисляване на пенсиите и всеки да получава толкова, колкото заслужава. Вашето виждане има отношение на пенсионерите. Аз ще ви кажа... Може ли само да допълня, защото съм наясно? Обещавайте хората да гласуват за Враждане. Сега, понеже говорим за учителите. Ама станете, защото... Добре, понеже говорим за учителите, само ще поясня, че учител, който в момента се пенсионира, взема 1400. Който е преди 6 години, нищо, взима примерно 400 лева по-малко. Въпреки, че има повече стаж, той след пенсия е работил. Но днешният пенсионер взема повече. И това е такава тенденция. Те след 5-6 години пак ще взимат по-малко, те, които сега се пенсионират,
от тези, които ще се пенсионират след 6 години. Тоест това е някаква не неправилна, това е вече едва ли не, това е закон при пенсионирането, по-възрастните да взимат по-малки пенсии, а те, които сега се пенсионират, да взимат по-големи пенсии. По-високи осигуровки. Един зъб, за да си направиш 240 лева, за да ти го извадат 100 лева. Да не говорим за другите неща. Разбрах. Сега, да ви кажа как стоят нещата. Системата няма как да бъде на 100% справедлива, точно аз това ще да почна да кажа, но казвам, заради това, че всяко следващо поколение, всяка следваща година се пенсионира при различни условия. Те няма как да се изравняват във времето, разбирате? Това обаче, което ние можем да направим и което сме го казали, е по-справедливо разпределение на парите в социалната сфера и сега ще ви кажа какво имам предвид. Знае ли някой от вас колко годишно даваме ние за пенсии? Общо. Не само парите от НОИ, които са от нашите осигуровки, но и парите от бюджета. От бюджета, които са заради това, че просто няма вече стаж. Ама това са хората, които са построили България. 4 милиарда. 9 милиарда. Общата сума, обща сума за пенсия е 9 милиарда. Не е 9 милиарда. 18. Не, 6 милиарда са пари. Сега, обаче, същевременно, ние имаме горе-долу някъде, айде не са, да кажем някъде порядъка на около 4 милиарда и половина, които са пари за социални помощи. И сега, каква е разликата? В единия случай ти се опитваш да даваш пари за пенсии на хора, които, както каза госпожата, са построили България. Те не са достатъчно. От другата страна, даваш пари на хора, които нищо не са построили през живота си и не го заслужават. Това, което ние предлагаме, госпожо, е пълна реформа в социалната система, орязване на социалните помощи, пренасочване на парите, които са там, защото тези пари те ще се освободят, пренасочване на тези пари към пенсионната система. Направили сме, да, направили сме една много проста сметка, че можем да пренасочим от тези 4 милиарда и половина 3 милиарда. Което означава, даже повече от половина, което означава, че тези 3 милиарда, влизайки в системата на НОИ, автоматично увеличават пенсиите с 50%. Защото към 6, като прибавим 3, не може да се направи сметка. Като тук вече, аз също не съм съгласен, защото на времето това беше политиката на НФСБ. Той Валери Симеонов имаше фикс идея в това отношение. Трябва да вдигне минималната пенсия, защото някой беше казал, че минималната пенсия е ниска. Да, тя е ниска, ама като вдигнеш само минималната пенсия, не, защото за да вдигнеш минималната пенсия, добре, нали? Не можеш да имаш, так беше някъде смешна, 150-200 лева, нещо такова беше преди години. Обаче, като я вдигаш, трябва да вдигаш и другите, за да може дистанцията между тях да се остава, а не да се скъсява. За да можеш да вдигаш цялата система нагоре. То я се представете, нали, ако имаме примерно минимална пенсия, средна пенсия, висока пенсия, вместо да се вдигат нагоре, то стана така, че минималната се вдига, а средната не мърда. В резултат на което в един момент се получи така, както е в момента с минималната работна заплата. Минималната работна заплата в момента на практика стига почти средната. Защото представителите на нашия бизнес, за съжаление една част от тях, голяма част, не искат да вдигат заплати. И после казват, ма вие вдигате на сила заплати. Чакай, вие хем казвате, че няма работна ръка, хем искате да вдигате заплати. Вдигнете заплати, да видите да няма да има работна ръка. Mm-hmm. Ще има още как. Няма за българите, няма за украинците. Това означава най-вече да не правят швейцарско правило за вдигане на пенсии. Не, швейцарското правило е много добре приложено. Аз ще ви кажа, че преди години то се прилагаше, то не се прилага. Преди години за швейцарското правило се говориш като за манна небесна. В един момент дойде швейцарското право, пак има недоволни. Няма универсални решения. Винаги ще има хора, които няма да могат да бъдат доволни. За съжаление е така. И знаете ли защо е така? Няма как да има универсални решения парадоксално в една универсална пенсионна система. Просто защото не можеш да приложиш... Я, кой е това с телефона? Това не мога го кара. Дигни, не дай го кара, човекът ти звъни пети път. Моля ти се, дигни му телефона. Кажи му, човешки, на разговор съм тук, сега не мога да говоря така. Та не може да има универсално правило, което да се прилага за всички, защото хората са различни, имат различни стажове, различни категории, различен трудов стаж, нали, осигурители и така нататък. Няма универсална работеща форма. Има максимално приложима, но не е универсална, защото ако е универсална, това означава, че тя важи за всички. Тя важи, но няма как да бъде еднакъв резултат. Как се лекува това? Точно така. Как се лекува това? Това се лекува с персонално пенсионно осигуряване. Но, тук вече е големия проблем и голямото но.
За да може едно персонално, индивидуално пенсионно осигуряване да е ефикасно, първо то трябва да е защитено от държавата. В момента, за съжаление, нашето, ние нали имаме три стълба на пенсионното осигуряване. Имаме задължително доброволно и доброволно доброволно. Това са задължителното доброволно и голяма идиотия. Защото задължително те кара да се осигуряваш доброволно. И избираш втори стълб. Обаче, като направиш изчислението, се оказва, че в годините този втори стълб, вместо да компенсира минимум инфлацията, инфлацията ги изяжда. И аз като знам колко пари съм платил по втория стълб и накрая като ги погледна, парите се увеличават, ама стойността им намалява. Реално погледнато това се оказва една пирамида, създадена от самата държава. За да може това нещо да се преодолее, трябва да се позволи на хората да могат да инвестират в държавни ценни книжа. Защото това е най-ценното в държавата. Държавата ги гарантира. Това е все едно си купуваш злато, все едно си купуваш сребро. Само че тук е гарантирано от държавата. България не може физическо лице да инвестира в държавни ценни книжа. Не може. Втория проблем. Един млад човек на 20 години, той знае, че е безсмъртен. Нали? Ти на 20 години много добре знаеш, че никога няма да умреш. Ще живееш вечно. Какви пенсии, какви 5 лева, ти сега си ехея, ти ходиш по водата, ей, летиш. Пенсии, глупости. Ще му мисля, къде става на... Моята щерка, която е тая година направи 13, и един ден си говорим нещо с нея и тя казва, тате, ти вика си много възрастен, вика бе. Ти вика си на 45. И вика ти, нали няма да умираш скоро? Викам, ти какво говориш? Шамара, бе. На 45 години то детето на 13, за него това е преклонна възраст, разбираш, и ти си вече свършил. Приключил си. Край. Кога един човек на 20 години ще почне да мисли за собственото си пенсионно осигуряване? Точно никога. За това е помислено в тази посока задължително доброволно. Обаче пак не става. Защото хем те карат, хем от друга страна, обаче не ти дават възможност да инвестираш в самия себе си. Най-добрата инвестиция е точно такава. Не която ти кара, примерно, да даваш пари, пък после да ги изяжда инфлацията. По темата за пенсиите може много да говоря. Само че пак ще кажа това, което казах няколко пъти подред. За да решим тези проблеми, както виждате, имаме желанието, имаме и уменията, имаме и познанията, имаме и екипа. Това не е само това, което аз го говоря. Георги Георгиев, който е в нашата парламентарна група от самото начало, той е четвърти депутат вече в парламента, ще стане четвърти парламентарен депутат, ще стане пети мандат, той е един от най-добрите специалисти в България в тази сфера. Той е перфектен министър, дори ако ще. Тоест, ние имаме и хората. Единственото нещо, което ни липсва е властта. Властта е във вашите ръце. Значи време да вземем. Еми време е да ни я... Време е да я вземем, време е народа да ни даде. За здравеопазването въпрос. За здравеопазването ще ви кажа кое е най-хубавото нещо, което направихме в този парламент. Позволихме продажбата на лекарства в апарати, където няма аптеки по селата. 60 общини в България, където няма нито една аптека. Една от тях със сигурност поне една, но аз съм сигурен, че не е само една. Има ли от невестено човек тук? Нали Юлиан трябва да е? Значи в Трекляно няма аптека. Невестено, без да знам, мога да предположа, защото тя също е община Джудже, те са 1200 души население. Почти съм сигурен, че няма аптека. Няма, нали? Така, в другите малките общини в Бобошево имаш ли аптека? Има. Има. Добре, там поне има. Обаче знаете ли, че в 13 области България няма нито една денонощна аптека? И в Дупна ще няма. Нашата област няма. И в Пенио няма ли дълъщо? Не. Няма. Има. Добре. Има. Добре, как иде? Не е значение. Това, което искам да ви кажа, добре, има, няма, няма значение. Друго искам да кажа, че ние дадохме възможност поправка в закона там, където няма аптеки, да се инсталират апарати, които да продават лекарства от първа необходимост. Те, които са без рецепта. Защото няма как да вземеш лекарство с рецепта от апарат. И веднага скочиха от аптекарската мафия, ма не може, щял да има злоупотреби. Какви злоупотреби? Ма ще ли хората да си купуват много лекарства? Ма аз сега мога да отида в една аптека и да кажа, дайте ми кило и половина аналгин и още половинка аспирин. Така едно кашонче ми дай. И тя не може да ми каже нищо. Другото нещо, което е, ще ли децата, забележете, децата ще ли да ги вземат, ще ли да ги пият те лекарства да злоупотребяват с тях? Ма той сега детето може да отиде да вземе. Тя ще му продаде, примерно да кажем, и витамин С може да му продаде и нещо друго и може да го изпие пред нея в аптеката, нищо не може да му каже. Така че това е нещо, с което се гордея, но това е малко. Това, което ние трябва да направим е да възстановим системата така, каквато беше преди. Трябва задължително да се премахне търговския статут на болниците.
Не може болниците да бъдат търговски заведения. Не може да има такова нещо, печеливша болница. Знаете ли коя е най-печелившата болница? Да ви кажа ли? Тая, в която няма пациенти. Защото това е, това означава, че лекарите си свърши работата и хората са здрави. Това е най-печелившата болница, докато при нас не е така. При нас, съжаление, здравето се обърна в стока. Само пътеката да вземат и довиждат. Други въпроси. Кажете. Контрол върху тези, които ги осигуряват и получават помощи, малцинства и така нататък. Това е нещо много. Аз нали току-що обясних какво правим с помощи? Социалните. Тези помощи, вижте, от тук насетне ще има задължително условие. Който иска да яде, ще работи. Който не иска да работи, няма да яде. Ама не може дядо да взима детски и внучката му и тя детски. Както така че стана? Вижте, сега. Всичко може да бъде променено. Казах ви, знаем как да го направим. Единственото нещо, което ни липсва в момента е властта. Имаме отговор на всеки въпрос. Аз затова не случайно губих времето, за да ви обяснявам, защото всичко е написано в нашия вестник. Програмата е там. И банките, една част от тези неща, банките за всички. Една част от тези неща ние сме ги приложили вече, но много по-голяма част още не сме. Хора, от нас зависи, ако искате да забързаме процеса. Последен въпрос, някой иска нещо да каже? Кой е човекът? Чакай. Кой? Кажете, госпожо, вие. Мастарете само, че не ви виждам. Сега ще ви отговоря. Първо да ви кажа, че ние, понеже сме много умни, се наложи да си купим все пак руското гориво, което казахме, че няма да го купуваме, защото като казваме, че няма да го купуваме, нашите мозъци забравиха, че ние имаме договор с Росатом и този договор ни задължава или да го купим, или да го платим, без да го получаваме. И нашите, понеже са много големи тарикати, се забавиха, в крайна сметка, нали знаете този вид за българина, дето го хванали бандити и казали, сега имаш три варианта пред себе си. Или ядеш една торба с сол, или ядеш 100 тояги бой на голо, или плащаш 100 златици. Той казва, какво? Пари да ви дам, никакъв ще дай султа. Дали му турбата, близал, лапал, дърпал, обаче накрая останала една малка шепичка, не можал. Ще да повърне. Вика, о, не мога. Те му казва, значи плащаш. Да, беше, плащам. Почвай боя. Били го, 96, 97, 98, той казва, не мога повече, не издържам. Ай, сега ще си платя. Накрая стана така, че хем изял султа, хем си изял боя, накрая пак платил. При нас същата работа. Забавихме се с плащането, накрая го получихме, платихме го тройно по-скъпо. И парадоксът е, че междувременно, докато го получим, пък се наложи да сложим от американското ядрено гориво, което е опасно. Поради две причини. Първо, защото не е за нашия двигател. Не е за нашия. Образно казвам, за нашия двигател. И ще ви кажа защо. Тук има шофьори, предполагам по-голямата част. Какво се случва с един двигател бензин, като му сложиш дизел? Приключва на 20-тия метър. Това се случва. Не, че дизел е лош, не, че американското гориво е лошо. Просто не е за нашия тип реактор. Така. Второто нещо, което е. Имаме много сериозни опасения, че се работи за саботаж на АЕЦ Козлодуй, защото там непрекъснато стават някакви аварии последните няколко години. Същия такъв саботаж се случи между другото в Павец Чаира, която беше ремонтирана 2 години, след това я пуснаха и на 10-тия ден навърна до такава степен, че ще да се взриви. И сега турбината, която е вътре, не работи, изцяло е за подмяна. Подмяната ще ни струва, внимание, 780 милиона лева. Ще трае 3 години. През този период Павец Чаира е извадена от експлоатация. Междувременно в момента, вчера имаше някаква авария на помпа в АЕЦ Козлодуй.
Знаете ли това е причината да зачитават тези аварии? Освен саботажа, защото той има саботаж. Освен саботажа, не бе, просто тая техника, тя остарява, тя не е вечна. А знаете ли, че ние вече не можем да си купуваме резервни части от Русия? Защото наложихме санкции на Русия. И там, понеже нямаме договор, руснаците можеше да не ни продадат ядреното гориво, но те в крайна сметка си казват, ме тия, между другото също нещо стане с АЕЦ Белене. Ние бяхме тръгнали да строим АЕЦ Белене, дойдоха американците, извиха ушите на Боко. Боко каза, няма да го плащаме. Руснаците казаха, така ли, добре, няма проблеми, отиваме в арбитража в Хага. Арбитража в Хага каза, напротив, пичове, ще плащат. Ма ще плащи с, както се казва, неустойки и лихви. Накрая стана така, че си платихме реакторите, купихме ги с лихвите и с неустойките. Но тъй като американците са заповядали на нашите букуци мръсни, в резултат на което те не продължиха строежа на АЕЦ Белене, не стига, че си купихме реакторите двойно по-скъпо, ами не ги направиха. Вие разбирате ли хората, които направиха това нещо за разстрел? За разстрел са! Няма да допуснем, госпожо, нито затварянето на АЕЦ Козлодуй, нито на тецовете, зависели от нашите довършим АЕЦ Белене. Но първото нещо, което ще направим с това, пак ще припомня това, което обещах преди малко. Затвор и справедливо възмездие за националните предатели, престъпниците, изменниците, отцерогателите и майкопродавците. Ама, ето, сега преди 2-3 дни, министърката на транспорта, какво е бременното? За БДЖ-то, не знам дали сте чули, аз по телевизията го чух. Мислят за БДЖ-то на лотове да разделят. БДЖ-то, да кажем, тази област е един лот, Пернишка област е друг лот, на друг ще го дадат собствени. И да тържавя. Тя това се изрази, че да сега, се разделят. Най-големия стимул за продължаващото разграбване на нашата държава е факта, че Възраждане расте. Американците в момента прилагат тактиката на изгорената земя, затова ви казах, че правят саботаж. Те прилагат тактиката на изгорената земя. Те искат, когато Възраждане почне да управлява, защото ние хора ще управляваме. Да е съсипано, да. Те искат всичко да е съсипано. Ако има едно лесно да изгорят цялата държава, разбирате ли? Затова искат да ни вкарат в еврозоната, защото от еврозоната няма излизане. Знаете ли какво ще стане, ако ние почнем да управляваме? На следващия ще кажат, оооо. Ама, защото има нещо друго. В еврозоната всеки един бюджет бива съгласуван и одобряван, нещо, което не ви казват, от Европейската централна банка. И аз, примерно, да кажем, искам да заложа в бюджета по-големи социални и пенсионни разходи. Те ще ми кажат, о, не може. Няма как да стане, съжаляваме. Не. И аз ще им кажа, ма гледайте си работата, бе. Те ще кажат, ма гледаме сега, да откриеш да имаш парите. Защото парите са в тях, не са в нас. Да. Разбирате ли? Ние няма да печатаме еврото. Еврото се печата във Франкфурт, няма да е тука. И аз ще кажа, дайте ми парите, ще кажат, няма да ти дадете. Не слушаш, няма. Следващото нещо, което е, ще ликвидирате енергетиката. Аз ще искам да развивам икономика. Как ще развиеш икономика без енергетика? Бе, това е сега да си купиш кола, ма да няма да къде да заредиш бензин. Ма може да имаш най-хубавата кола на света. И ще ти стои като паметник двора. Точка по въпроса. Затова искат да убият енергетиката мръсните гадове. Няма какво повече да говорим, що стана повече от 8 часа. Сигурен съм, че може да продължим. Искам да ви призова за едно единствено нещо. Накарайте максимален брой хора да излязат, да отидат, да гласуват. Не за Възраждане. За България, за бъдещето на собствените деца. С бюлетина номер 12. Да живее България! Искам да помоля хората, които имат въпроси, примерно за... Говорим за местния референдум, който беше отхвърлен, защото има големи...